Здравейте, аз съм Тоти и днеска няма да говорим за анимации. Да, правилно ме чухте, няма да говорим за анимации. Днеска ще говорим за новите напитки на Анди Студио Lava Bear. Както може би знаете, Анди Студио са едни от най-известните и богати ютубъри. Но когато се взех напитката, се сетих, че има и един друг ютубър, не име Криската, който също има напитка. И за това се взех и неговата напитка. И за това ще направим днеска предизвикателството Lava Bear срещу Хак. Преди да започнем с това видео, ще ви помоля да се абонирате и да оставите лайк. Добре, нека да започваме. Сега първо ще опитаме първата напитка, Lava Bear. За тази напитка съм избрал синята напитка. Няма да можете да видите как аз пия, но може да видите това изображение. Взел съм си синя. Нека да я пробваме. Отваря се лесничко. И сега нека пробвам след 3, 2, 1. Интересен вкус. И аз пак. Има вкусна... Наистина има вкусна боровинка. Но също може... Също и бутана дъвка с боровинка. Много е интересно. Като си студия може да ми хареса малко повече. Сега ми харесва също много. Но просто е хубаво да се пие студена. Вкусна е. Хубава е. Но трябва да се пие студена. Мечето определено е доста оригинално измислено. Не е главният герой на Анди Студио. То си е измислено само за напитката. Имат си костюм, доста готино. Нека пробваме и на Криската. Аз вече съм я пробвал, но сега да. Ето това е на Криската напитката. Взел съм си бялата. И не намерих всички вкусове, мисля да пи бялата. Сега нека да пробвам сега пак и нея. Тя има малко преднина, защото е студена и има малко повече преднина, но това не казвам, че я прави по-вкусна. Готиното на Хак е, че някои бутилки са така направени, че да не се вижда колко си изпил. И, например, сега аз както снимам този видео, може да си пинал отпреди и после да заснемеш се едно не си пил. Докато на Lava Bear си личи, че си пил, аз зато и не пих за този видео. Но той без той не ми видяхте как я пия, само за тъмнейла направих да пия. Но според мен за вкус Lava Bear печели. Lava Bear според мен е по-добра напитка от Криската на вкус. Нека продължим с рунд номер 2. В рунд номер 2 ще говорим как изглеждат, как са персонализирани напитките. В този рунд ще съдим по бутилката и коя бутилка е по-красива, евентуално тя ще спечели този рунд. Първо искам да започнем с Lava Bear. Lava Bear имат определено много оригинално и много сладко мече. И готиното е, че на всяка бутилка мечето е в цвета, в който е напитката. Готиното е също, че напитката има като вдуването навътре направено мече и определено е доста готино и много ми харесва. Без захар е. По-якото е, че сканира и за изненада. Ще има тайно видео. Няма да ви го пускам, разбира се. Така не е хубаво. И нямам търпение да
видя какво е тайното видео. Ако искате и вие да видите тайното видео, купете си Lava Bear. Ако не бях такъв фен на Анди Студио, щях да го покажа, но не искам да развалям изненадата. Искам да си купите Lava Bear, защото според мен така е по-честно. Защото знам, че някои хора се го купуват заради тайното видео, но аз няма да го направя. Купете си вие Lava Bear, ако откриете. И аз не искам да ви показвам тайното видео. Сега то е много готино. Много ми харесва как изглежда. Нека преминем към хак. Нека преминем сега на хак. Хак, бутилката е по-голяма. И много ми харесва, че надписа такъв свети, светеще. Също няма захар в напитката. Има витамини. Казва се Golden Go. Надписа е отгоре. Според мен надписа трябва да бъде отдолу, за как се казва напитката, защото се казва Berry Blue на Lava Bear, пък Golden Go. Надписът на как се казва напитката, може да видите, хак е нещо по средата, пък Lava Bear е отгоре. И според мен има ли тайно видео? Май има или просто е за сайта, май няма. На Lava Bear със сигурност има. Май на хак имаше, не знам. Няма вдлъбнато мече, или то по-скоро бухал. И му вземам една точка и в този рунд очевидно печели пак Lava Bear. В рунд номер 3 ще говорим за талисманите. Първо ще започнем, разбира се, с Lava Bear. На Lava Bear талисманчето е мече. Според мен е много оригинално измислено. Много сладко. И якото е, че те даже си имат и цял костюм, което има голяма преднина Lava Bear пред хак. И е много интересно. Готина напитка. Както ви казах, че е вкусна. Интересна е. Но нека преминем към хак. На хак талисманчето всъщност си е бухал. А това бухал е на криската. В смисъл, няма никаква запазена нищо ново. Виждали сме това бухал много пъти. Няма си костюм. Но и затова според мен победителя и в този рунд пак е отново Lava Bear. В този рунд ще говорим колко са здрави етикетите. На Lava Bear си има етикет, както и на криската. Но дали са достатъчно здрави, нека видим. На Lava Bear видях, че има нещо като вдлъбнати линийки и той прече малко на надписа и го прави малко по-неуздържлив, но не го прави по-лек, по-бързо за падане. Виждам, че има шанс да падне, но не е особено голям. В този рунд, пък за хак няма вдлъбнати части. Миналия рунд загубиха заради той, но този рунд ще спечелят заради това. И зато според мен в този рунд напитката хак печели. И в последния рунд ще видим колко са витамините на напитките. Добре, нека видим. Видях надписът на Lava Bear и определено си имаше витамините, но сега ще видя на хак.
Добре, на хак също има много витамини. И затова мисля, че и двата рунд, в този рунд и двете напитки печелят по една точка. И финално напитките Lava Bear спечелиха на състезанието. Не казвам, че лакриската са по-лоши, не, нищо такова. Но просто според мен Lava Bear са по-добри, по-хубава идея. На криската също е много хубава и на Lava Bear са много хубави, но според мен Lava Bear е по-хубава напитка. Добре, ами това е от мен. Ако видеото ви е харесало, може да ме подкрепите като оставите палец нагоре, абонирайте се, пийте Lava Bear, пийте хак, а от мен е чао!